Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV от зала Владислав на комплекс Черно море във Варна. На терена вече излизат и отборите на Черно море и Варна Сити, които ще се срещнат във втория кръг, във втория двобой от деветия кръг на Националната лига по футзал. При да ви съобщя съставите на двата отбора, обаче отново ще уважим с минута мълчание Виктор Елачев, починалия виж футзалист от отборите на Варна Сити и Черно море Мания. Така след отдаденото на минута почет на един от двамата загинали български моряци на кораба Стара планина, се насочваме към терена, където вече се поздравяват отборите на Варна Сити, който е символичен домакин на този двобой. Изцяло в бял спортен екип са домакините от Варна Сити в черно състава на Черно море. Временен лидер в класирането. Съди на тази среща са Траян Енчев и Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз. Отново е Пламен Хаджийски. Ето и тези, които започват за отбора на Варна Сити. На вратата с номер 1 Илиян Илиев, 15 Петър Петров, 10 Десислав Димитров, 2 Цветомир Димитров, 16 Валентин Василев. Останалите са Николай Иванов с номер 5, 9 Айдан Ариф, 14 Златин Жеков, 12 Тодор Тодоров, 3 Пламен Василев, 11 Галин Стартиев, 4 Диан Стоянов и двете екзотични нови попълнения от Ангола, които е привлякал наставника Димитър Кръстев, Бунга Родаме и Еминдо Аделу. Надявам се, ще ни покажат така интересен футзал. Отборът на Черно море с номер 12 на вратата ще дебютира, бих казал, поне в нашия ефир, Марсело Фабрето, бразилски вратар от италианската серия Б, който бе привлечен преди новогодишните празници. Останалите титуляри са братята Благовест Марев с 19, 7 Бойчо Марев, 6 Димитър Петев и с номер 10 Даниел Димов. Останалите на скамейката при наставника Свилен Иванов са Алексей Степанов, 22, 31 Владимир Магерски, 11 Димитър Цветанов, номер 82 и Смет Хаджиев, който разбрах, че има така проблеми здравословни, да видим дали ще се появи в игра. 17 Кирил Наумов, 13 Николай Ненков, 9 Никола Василев, 69 номер Павлин Кузов и номер 8 Юлиан Христов. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново другата половинка на звездния тандем Симеон Христов. Какви са очакванията за този двобой? Ами, с оглед показаното до този момент шампионата и положението на двата отбора в таблицата, въпреки че имат така няколко нови попълнения, съставът на Варна Сити, мисля, че определено фаворита е отбора на Черно море футзал и смятам, че те ще бъдат така по-доминиращи от двата отбора. Как ще завърши среща, не се наемам да прогнозирам, но определено, пак казвам, смятам, че отбора, който има така повече аргументи на своя страна, футболни, футзални в случая, е този на Черно море футзал. И още самото начало среща се вижда, че те започват така и да организират по-постепенни атаки, а пък отбора на Варна Сити, както и във всички досегашни двубои, според мен ще разчита на своите контратаки. Всъщност те ще решат основно на своя стар треньор, но да кажем, че и на контратаките, които трябва да изграждат. Така, да видим дали ще се сбъднат тези прогнози. Нищо не каза за новите попълнения. И аз не съм ги виждал в игра. В интерес на истината съм
Да, и новия бразилски вратар не съм виждал в игра. Така че ще ги видим. Единия бразилски вратар вече е на площадката, а двете попълнения в отбора на Варна Сити предстои да ги видим, ако разбира се наставника им гласува доверие. Надявам се да ги видим. Така, поне без загадъчната усмивка на Димитър Кръсев, трябва да уточня, че съдийският състав е Траян Енчев и Стоян Димитров, тъй като явно им станало разминаване при нарядите. Да видим сега първа атака за отбора на Черноморе. Титулярната им четворка, ако мога така да се изразя. Братя Мареви с номер 7 и 19. Първи удар на Даниел Димов с номер 10. Внимаваше вратаря Илиян Илиев. И Димитър Петев. Може би най-доброто, с което разполага наставника Свилен Иванов. Очаквано оборот на Черноморе овладя инициативата и вече в тези първи две минути владее повече топката. За Варна Сити с номер 2. Казах ви Цветомир Димитров. 16 Валентин Василев. Капитан Адесо Димитров с номер 10. И с номер 4 Деян Стоянов. Виждаме, че черните перли на Димитър Кръстев сега са на пейката. Не загряват много усилено. Надявам се все пак да ги видим в игра. Отново внима Илиян Илиев. Хубав пас, но не може да спре топката. Добре, Деян Стоянов. За разлика от предишният двобой, когато оборот на Варна Сити бе само с двама резервни играчи, сега доста голям така, потенциал на резервната скамейка до Димитър Кръстев. Има голям избор, също и при Свилен Иванов. Така че със сигурност ще имат възможност да правят смени и да дават отдих на своите играчи. Припомням за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир. Сега игра с ръка, мисля, че тук на Димов. Така бе фиксирана от Траян Енчев. В първият бой от този кръг отборът на Черноморемания се наложи убедително с 7-3 на състава на ФКА Русе. Чухте и мнението на двамата наставници Милош Тодорович и Калоян Георгиев, които вече е със мисъл за утрешните двобои. В неделния ден предстоят още два мача. Черноморското дерби между Черноморе и Черноморемания и Варна Сити срещу ФКА Русе. От 11.30 и 13.30 часа. Естествено, отново в ефира на B1B Action TV. Пълна смяна за състава на Черноморе. Напуснаха Мария. Фирга се появява с номер 11. Дори виждам, че е с капитан с каталента Галин Стартиев. 69-ти Павлин Кузов, който Димитър Цветанов, извинете, да. Павлин Кузов, който е известен с друго прозвище, но сега да не задълбаваме. Да видим кои още се появиха. С номер 22 виждам сега хубав удар, първи от началото, по-сериозен от началото на двобоя. Спокойно начало, както и надяваме се да се поотворят малко двата отбора, особено този на Варна Сити. Знаем какъв своеобразен тактик е Димитър Кръстев. Предполагам, че е подготвил някакви тактически уловки. Сега възможност и добра намеса на Илиян Илиев. Наистина много силен шут на Алексей Степанов. Разтегна се Илиян Илиев. Един от много добрите български вратари в Националната лига по футзал, но казахме вече, че почти във всеки отбор има стабилен страж, така че за съжаление не идва нищо ново. Може би затова Бойчо и Благовест Мареви с привличането на Марсело Фабрето. Тенденцията е той да се грижи за подрастващи вратари. Аз така не виждам такива, но предполагам, че имат нещо предвид. Чак до такава степен не съм запознат дали има вратари в така младежка, юношеска и по-мала възраст, които да се занимават толкова активно и упорито с футзал, но похвално е, че пак казвам, аз не съм гледал изявите на стража от Бразилия, но похвално е, че
чужденци така с сериозни качества идват да играят в България. Това всъщност само може да помогне на спорта да се развива. Междувременно един от състезателите с номер 6 Емин Доаделло е в игра. Той така е може би определено от двамата доста по-качествени от това, което гледах и на загрявката. Димитър Къстев абсолютно спокойно, като от времето на Франц Бекенбауер няма толкова спокоен специалист, който седнал да наблюдава срещите, но големият опит, който притежава, му позволява да си точно тази това спокойствие, да много кратко предстоя на игрището играчът Адело. Той изкара почти една пълна минута. Отборът на Варна Сити определено е този, който наистина ще приеме играта. Далеч по-малко ще владее топката и ще разчита, пак казвам, на контратаки, докато футболистите на Черно море много по-активно. Те имат така и доста дълга скамейка, което им позволява, казахме и с теб, наистина класна селекция. Определено отборът така е фаворит. Да, наистина, много кратък престой се оказа на Емин Доаделло. Сега очакваме да дебютира и Бунга Родаме. Хубаво изпълнение от въздуха сега. И поне да го видим в активна загрявка, така евентуално. Тук трябва да обележим, че Ивайло Маринов е треньор на вратарите, помощник на Димитър Кръстев. Сега Илян Илиев опита с дълъг извеждащ пас към свой съотборник. Основно Степанов. Сега една грешка на Павлин Кузов. Възможно за Варна Сити. Удар и първа добра намеса. Обелязваме на бразилския страж Марсело Фабрето, който ще помага и на вратарите в националния отбор. Поне така бе анонсирано на пресконференцията при представянето на бразилския страж, който идва от италианската серия Б, което си е наистина класа. Ето че Варна Сити, с оглед колкото и странно да имаше възможност първи да открие резултата, но пропусна по най-добрия начин да завърши атаката. Добро заставане трябва да обележим на Марсело Фабрето. Тук отново Илия Илиев безкомпромисен в рамките на своята врата. Възможност отново. Добра игра с тяло на капитана на Черно море сега, Димитър Цветанов. Така сравнително бързо темпо. Юлиан Христов с номер 8. Отново към капитана Цветанов. Разиграва добре играчите на Черно море. Ударът бе на Павлин Кузов, но отново бе блокиран. Междувременно разбрахме и от доктор Ташев, че сериозна е контузията. Искал учен глезен, може би, на Мартин Рачев от състава на ФК Русе и най-вероятно той няма да вземе участие в утрешния двобой на русенци. Изминаха вече 7 минути от началото на този двобой между съставите на Черно море и Варна Сити. За сега 0-0. Кузов. Цветанов. Слаб удар. Без проблем за Илиян Илиев. Доста затрудни той Диан Стоянов. Все пак успя с отскок от срещната линия да върне топката в игралното поле. А виждам, че Димитър Кръстев, както каза и Симеон Христов, един от най-спокойните наставници. Аз поне в столицата предишните два кръга той изхаби толкова нерви, колкото надявам се и за шампионат напред. Явно афектиран от някои серийски отсъждания, но сега хубаво изпълнение на Боги Марев, технично покрай вратата. Отново в игра първата четворка за Черно море.
не бързат явно лидерите в шампионата. Да уточним, че до момента УНСС след успеха, който постигна преди броени минути срещу Левски, вече е с еднакви точки, колкото Черноморе. Удар сега и отлична намеса на вратаря Марсело Фабрето с помощта и наградата. Доста висок е той. Показа добър рефлекс. А наистина лампичката трябва да светне вече за отбора на Черноморе. Две отлични възможности пропиляха играчите на Димитър Кръсев. Бойчо Марев сега към Боги Марев. Не се разбра точно какво иска да направи, но 9 минути вече от началото на двобоя. И тук може би така интригата ще се засили след падането на първия гол. Съгласен ли си? Ами, определено съм леко изненадан, бих казал, от това, че от двете така опасности бяха пред вратата на Черноморе. Разбира се, да, един гол, в която и да двете врати, определено ще изострят. Ще изостри. Сега много хубав удар и респективно хубаво спасяване от страна на Илиян Илиев. Удара беше на Бойчо Марев, ветерана в редиците на Черноморе. Като че ли така малко по-трудничко започва отборът на Черноморе. И от друга страна отбора на Варна Сити, който е последен в класирането, доста освободен, може би няма какво да губи, играе така по-освободено и им се получават нещата в нападение. Правим впечатление, това е една класическа комбинация, която правят особено Митко Петев и Даниел Димов един с друг, но правим впечатление наистина смяната на четворки в отбора на Черноморе, а пък Димитър Кръстев върти играчите си на постове. Че преполовихме това първо по време. За сега се оправдава твоята прогноза, че Бунгаро Даме е далеч от дебют. Гледа внимателно от скамейката до Димитър Христов. Пас към сирийската маса, където е Ивалин Галин Стратиев с номер 11, да. Димов сега спокойно. Не се разбра този замисъл. А продължава да е спокоен Димитър Кръстев. Наистина, както и каза и ти, много отдавна така не сме имали толкова спокоен наставник. Но едно другите крачат напред-назад в треньорската зона, докато той... Сега много тежък удар към нашия коментаторски пулт, но все пак трябва да отбележим, че сме били вратари и успяхме да реагираме по най-добрия начин. Симеон Христов с шпагат, аз с ръка, така че спасихме микрофона. Тая топка мина точно между двамата вратари, Добримир Господинов и Станислав Иванов, и те и затова и двамата ни протегнаха ръце. Така, все пак се измъкнахме с достоинство от тази ситуация. Това е риска на живото предаване, уважаеми зрители на B1B Action TV. Продължаваме с коментара. Бойчо Марев, неостаряващия, бих казал Бойчо Марев, който с така младежки хъс и ентусиазъм продължава да бъде един от барометрите на отбора на Черноморе. Затворен бе тук Даниел Димов. Отново пас към него по десния фланг. Добре се групирали в защита играчите на Варна Сити. Отново Диан Стоянов го блокира. Продължава да упорства Даниел Димов. Ими, добри вратарски намеси. Може да отбележим и на Илиян Илиев и на Марсело Фабрето, особено на бразилеца, който виждаме до сега тръгва към централната част.
Сега ще бъде върната топката най-вероятно към него. Да видим как е с крака. Както и Симеон Христов ви казва, уважаеми зрители, отборът на Варна Сити наистина няма какво да губи, въпреки че се води шампион на България. Казах ви, че много играчи, две трети от неговия състав напуснаха. Така текучество, така че Димитър Кръстев в движение гради боеспособен състав. Надявам се да го напипа до плейофите. Знаете, че само първите четири отбора в временното класиране продължават битката за медалите, а до момента Варна Сити е на 9 точки от топ 4. Очертава се, може би, така, колкото и да звучи още твърде рано, една четворка от Черноморе, Черноморе Мания и столичните Левски и УНСС. И разбира се, отбора на Русе, който е със 7 точки, но така с оглед на играта си днес показа, че има амбиции да влезе в тази четворка. Нищо не е загубено и за Варна Сити, разбира се. 11 минути вече изминаха от началото на този двубой. Все още двете нули са на таблото. Очаквахме доста по-голяма агресия и така коефициент на полезно действие от състава на Черноморе, но поне на този етап не могат да преодолеят сгъстената и добре подредена защита. Сега отново дори да не е на терена, Станислав Иванов предизвика суматоха тук по трибуните. Всичко се движи около малкия Симеон Христов и Бойчо Марев сега. Но Даниел Димов технично към ще стреля най-вероятно Бойчо Марев отново. Виждате как се подредили като опалченци пред своя вратар Илиян Илиев. Играчите на Варна Сити до момента успяват да удържат това нулево равенство. Този път Петър Петров застана на пътя на топката. С номер 11 Галин Стратиев. Опитват отбора, определен отбора на Черноморе да така да наложат териториално преимущество, да доста удари вече на ниска посока на Илиян Илиев. След първите две контратаки, които получиха, много повече, много по-активно. Но пък сега ситуацията е отново пред тяхната врата. Дали ще се стигне до удар, ще видим. Подхождат играчите на Варна Сити. Дали ще има заслон, предстои да разберем. Най-вероятно към, да, към един капитана на състава Денислав Димитров. И се стига до ъгъл удар. Доста бързо изминаха тези 12 минути. Няма чак такава острота. Може би това, че отборът на Варна Сити, не само отбора на Варна Сити, като цяло отборите, може би ще има и жълт картон, изключително добре се познават отборите в първенството на България вече. Почти няма кой знае с какво да се изненадат. Димитър Кръстев е недоволен от това, че неговия състезател получи жълт картон, но според мен картона е абсолютно правилно вдигнат. Така че видяхме вече и Димитър Кръстев в малко по-различна роля, оспорвайки това решение. Но и аз си мисля, че правилно бе отсъждането, тъй като Степанов се устремяваше сам към Илиян Илиев. Сега отново Алексей Степанов добре изведе своя съотборник в позиция за стрелба Юлиан Христов, но отново Илиян Илиев, много добро заставане. Минути от началото на срещата между отборите на Черноморе и Варна Сити, противно на очакванията и на прогнозите. Все още 0-0. Отново добра намеса и отново шут. Наистина, главно действащо лице е Илиян Илиев. На момента се справя след два поредни удара. Втория бе на Степанов. Така затяга се обръч около вратата на Варна Сити. Да видим как ще противодействат в следващите минути. Или какъв
нов ход ще измислят отново. Много силен шут на капитана Цветанов и внимаваше стража на Варна Сити. Коректна среща, с изключение на така, жълтия картон, тактическо нарушение на Василев. Опит за технична игра на Юлиан Христов не се получи. Възможно сега за Василев, видим каква бързина ще покаже. Много добре застана капитана Цветанов. Бе излязъл да го пресреща вратаря Марсело Фабрето. Смяна в отбора на Варна Сити. Отново Петров се завръща. Спокойно наблюдава срещата и другия наставник, Свилен Иванов. Без проблеми тук за бразилския страж. Кузов. Сега ще има ли отново поредна канонада пред вратата на добра бързина на Юрий Христов тук. Малко припряно, прибързано играят играчите на Черно море и виждате, че не всички комбинации им се получават. Докато като владее топката, състезателите на Варна Сити не бързат. Сега топката мина под крака на капитана Димитров. Виждаме отново в действие делегата на Пламен Хаджийски, който е вся и все. Големи отговорности пред него. Така и не разбрахме за секретната кореспонденция. Но... Марселов обрето към Кузов. Надяваме се да видим поне едно попадение през това първо полувреме. От централната зона и тук вече нервите на Димитър Кръстев не издържаха и 5 минути и 50 секунди преди края на първото полувреме той взима правото си на прекъсване. Тайм-аут, да видим. Така, току-що научиха резултата в щаба на Черноморе Мания от резултата между УНСС и Левски. Докато Милош Чудорович не бе доволен, Мартин Балулов пък подскочи от радост. Така... Да, интересна логика, но да, доста поддръжници имат тази система. България доста хора обичат другите, аз зле, така че... Както на теб ти направи впечатление, но не искаш да го кажеш в ефир, аз ще си позволя. Като гледам колко състезатели от двата отбора играят с този цикламения модел на Nike Tempo, най-вероятно някой ще си помисли, че има коледна промоция от този модел, тъй като повече от 50% от играчите са обути по един и същи начин. Минути за реклама. Надявам се. Но глобата от 7 ще я поеме Симеон Христов, ако разбира се има такава. Край на прекъсването да видим сега какви тактически уловки е заложил Димитър Кръстев. По-скоро, ако ми решиш да се намеся с Митко Кръстев, взе това прекъсване, тъй като отбора му видимо през последните 4-5 минути тотално загуби инициативата и беше поставен, пак ще цитирам специалисти от много висок ранг, като на стрелбище.
Илиан Илиев, техния страж, и предполагам, че корекциите ще бъдат основно в тази посока. Прекалено спокойно оставят играчите на Черно море да разиграват и стигат до положение. Има нещо, което се случва долу на съдийската маса. Не можем да разберем, и делегата е прав. Предполагам, че е проблем с електронното табло, но на почивката ще внесем нужната информираност и ще ви кажем за какво става въпрос. И ето точно това, което и предния матч се случи през второто по време. Контра и реконтра. Но този път отборът на Черно море не може да стигне до гол. Истина, ще разчитаме на Симеон Христов да разбере какъв е техническия проблем. Така, след секретната кореспонденция. Не, предположих, че проблема е с времеизмерващия апарат, но виждам, че той работи, така че може би автономното захранване е към края си, и след като изкараха разклонител, предполагам, че таблото има захранване, което издържа определен времеви, има определен времеви ресурс, който е към приключване, и четвъртия съдия Ивалин Василов е сигнализирал, че трябва да се включи зарядното. Така че няма нищо, което да е смущаващо, освен това, че все още не сме видяли гол. Ето сега имаше една прекрасна възможност да бъде отбелязан такъв. Юлиан Христов се хвърли така на летящ шпагат, но отново не може да стигне топката, която бе пространно центриране при вратата на Илиян Илиев. Така своевременно да поздравим за намесата на техническите лица на поддръжката в зала Владислав. Въпреки че отсъства нейният управител Бончо Бонев, но явно неговите подопечни се справиха с това, но отново след сигнал на, както и ти каза, на Евелин Василинов и везе същия Пламен Хаджийски. Сега атака. Отново е изчистена топката. Далеч няма пострадали в на трибуните, но Диан Стоянов, хубав самостоятелен пробив. Нека да поздравим и главния рефер, първия рефер на срещата, Трея Ненчев, за това, че изключително коректно пусна авантаж в ситуацията, след което акумулира фаул за отбора на Черно море. Много добро наистина отсъждане. Само похвали. Та, трябва да ги хвалим съдиите, не само да ги критикуваме. Отново видяхме така леко гневна реакция от Димитър Кръстев. Започва да нарушава стила си той на спокоен и уравновесен наставник. И сега възможност от тъглови удар и опасен рикошет след удара на Петров. Бе тръгнал на дясно Фабрето и можеше да се окаже тук излаган от този удар. И за отлична възможност за капитана на Варна Сити. Трета поред са двете намеси на Фабрето. Сега той имаше шанс, след като играч с номер 10 на Варна Сити пропусна сам срещу него да го накаже. Така че мисля, че за пореден път отборът на Черно море остава непокрит противников играч в опасна близост, и след тези три късмета може вече шанса да не е на тяхна страна. Възможност сега за капитана на Черно море, Димитър Цветанов. Той сега обаче се протегна и успя да спаси тази очертаваща се контра на Варна Сити. Набира скорост. Тук номер втори, Цветомир Димитров. Така повишиха малко оборотите в тези последни минута-две, но все още няма попадение. Отново братя Марев, Димов и Петев на терена. Би трябвало това да е най-така креативната четворка за Черно море. До момента обаче е длъжник. Не че не се стараят, просто не стигат до добри възможности. А няколко пъти Илиан Илиев добре се справи. Видим, че много внимателно играят защита играчите на Варна Сити. И сега още веднъж възможност
Забави се, трябваше да стреля може би по-рано. Добра игра на Даниел Димов в защита. Възможност сега за моряците. Димов добре към Бойчо Марев. Той най-вероятно ще финтира и ще стреля, но не успя. Избягам от топката. Последни 3 минути на това първо полувреме, в което все още липсва най-важното. Сега отново игра фейерплей. Изключителни поздравления за Димитър Петев и за отбора на Черноморец за това, че видяха, че Петър Петров от Варненците има проблеми и изкараха топката, за да може да се извърши пълноценна смяна. Браво, наистина браво за постъпката. Да, виждаме, че въпреки, че не е научил още български език, не знам как се комуникират с вратаря Фабрето, но окуражава своите съборници, бразилския страж, който така изключително много наподобява на един от вратарите на Левски. И това е много хубава новина. Ако и приятелката му е със същия външен вид, може би ще е много интересно, ако посети някой от следващите двубой. Не сме видели още. Не знаем какъв е вкуса на Марсело Фабрето. Президентът на Черноморе Мания, Мартин Балов, става все по-гласовит и доста така често му се чува гласа от публиката. Явно не знае дали, тъй като с пластмасови чаши, не знае дали е свързано с напитките, които се внасят в залата, или просто може би е доста лют самия фъстък, който употребява. Но това е отново така в кръга на шегата. Продължава двубоя да се развива по същия сценарий, по който и започна от първата минута. Играчите на Черно море много активно атакуват, докато отборът на Варна Сити е дълбоко прибран в собствената половина и така опитва се да издебне абсолютно всяка възможност, за да стигне до контратака. Така както и ти каза, Мартин Балов днес тотално замества известния като рупор Бойко Косев, който не знам дали е все още на трибуните. Да, явно на ротационен принцип. И сега ето добра възможност и тук пропиляна от Боги Марев, селекционера на националния отбор. Пропусна отлична възможност, една от редките така в чиста голова ситуация срещу Илия Илиев. Ядосва се Боги Марев, но и това го има в играта. Малко повече от минута до края. И явно ще се разминем без попадение тук. Добре блокира сега Даниел Димов и чистена топка и отново. Поощрява тук Димитър Кръстев своите играчи, които наистина малко поизнесоха играта в по-предни позиции след глухата защита самото начало от двубоя. Въпреки нулевото равенство, трябва да адмирираме двата отбора за доста навъртяния километраж. Старае се отново, добра игра на Димов, успя да отнеме топката. Очакваше нарушение. Ето, чувате сега и от трибуните доста протести за и против това решение. Факт е, че малко късничко реагира Траян Енчев, но по-добре късно, колкото никога, така че фал в полза на Черноморец. Изпълни го Боги Марев. Димов и Бойчо Марев. Това е четворката, която ще завърши това първо полувреме. Петев. Възможно сега и настъпа топката в последния момент. Добра игра в защита на Боги Марев. Нарушение сега от негова страна срещу капитана Десо Димитров. Извинява се, Владовес Марев. Последни 30 секунди на тази първа част. Остави Фабрето топката да напусне очертанията на терена. С
със сигурност ще има интересни разговори двете събликални на почивката, да видим как ще бъдат преобразените през второто полувреме. Последни секунди, ще има ли възможност за удар? Най-вероятно не. Димов. Стреля се пак в последната секунда, Даниел Димов, но топката мина в страни от вратата. В този момент продължава и последния съдийски сигнал от това първо полувреме между отборите на Варна Сити и Черноморе, които се оттеглят при нулево равенство. След кратка пауза отново се връщаме за Владислав, за да проследим и второто действие на сблъсъка между тях.